Пуснах го. Ара тръма. Майки ми, пари. Укран. Да, това си извадил. Кое бе? Това е тук гумата. Гледа колко тук. Аре, че 8 минути, бе. Клипче ли? Ще. Спри го са. Ма ти снимаш ли вече? Да, си снимам вече в една минута. Дева, няма да стига. Добре, ай, после ще измънеш. Не мога да измънеш. Ко? Ако ми звънне си режем Всяки колеги, дами и господа. Ако ми звънне си режем глава. Сега. После. То прича на Методи. То Викам. черното. Какво прави сам ето тук? И аз това викам. Абе, готино си беше днес спускането. Мен ме изпити. Защо викаш, че не? Не, аз мисля, че ще много Ти си издразни заради нивата. защото се изнервих. Да. Сега виж как се декибира и описва. Здрасти. Здрасти. Аз съм на втори веднага. Това е друго нещо. Айде, пути! Стоп! Защипна много, процеса много! Кайланда! Така в момента нямам километраж. Абе, не ще хвана лимоната, бе. Не става. Абе, аре, през чешмата, бе. О, сука! Стоп, Тони. Здравейте! Да, обаче това няма зум на клипче много. Точно като е в YouTube, бе, тъпанар. Това е жълт, човек, това е жълт. Жълтеница. Жълт. Като е словно. Кайлане, ма как ще се пребие на сватба, ти нормално си? Бе. Това не знам шо, ама нещо спира на втората минута и сега. Това е трето клипче. Спира на втората минута, ама ще ги съединя в Movie Maker-а. Добре, не мога да се такива, обаче това всяко. Кайлане, Кайлане! Его! Той е разбясна скорост. Това е Кайлан ли или другия? Това е. Дай. Все пак ще преклипа. Бездната. Ох,
Така, поглед. Ай, станах шестейката! Така като GoPro, така видео е. Няма как стане. Горих се. Кайлан... Вземе, какво се тържи, бе? Ой, животно! Че това на кръстовището малко инфекция. Леко. Ще минеме ли? Да. Да, ще извинявате. О, фак! Аз мога се пребия. Ще турим каста, че... Ами, мене, беге! Много се стръмни бързо. Какво? Стръмни се бързо. Верно. Ще снимай така, че... Фак. Модер пукер. Трябваше махнем маската. Сега ще стане интересно. Yes! Yes! The painkiller. Къде е горе и